И номер 103 Ивелин Стоянов, Иван Стоянов, БХ Чарок и Велико Търново. Финала номер 102 Радостин Радев, Андрей Качалов с Сузуки Виталия сега. Финишира малко затруднение към финиша. Много затруднение към финиша. Качеството тук нещо се трудите в излизането на храпата. Всичко окей. В момента по трасето на второто препятствие е номер 103 Ивелин Стоянов, Иван Стоянов с БХ Чароки. Движи се с добро време. Номер 104 Любомир Димитров, Николай Колев и Сам Петров, Варна. Очакваме на старта за техническия преглед. БХ-чето върви с добро темпо. Технически преглед,